Здравейте хора, отново съм аз тук. Петър, с мен днеска е. И днеска ще играем PvP в Майнкрафт, обаче аз сам мисля ходя да си да правя нещо по къщата на Survival. Ока. Да ви харесва клипчето. И да ми хареса, де. Ето е нашата къща, лично аз съм я правил. Мале, много съм зеленачи. Идете за приятелството, здравейте отново и нека скачаме. Майко, вече имат чипа да го ето. Какво по дяволите? Какво си свърлил тук, бе, педрас? Аз това. Да, тук нещо има изсвърлено ябълки, панталонки. О, боже, само да го Аз в линка на видеото ще ви изпратя, нали, IP-то на сървъра, описанието. И днес си целиме на евента, това ще е до края на евента като клип, нека ви е забавно. Половин час има още до евента, така че... Вземе към 2 кредита за пирка и после към 2 брони с всички с по 5 енчанта What the fuck? и така. Тук около нас има много къщи, които са много смотани. Открихме една отключена къща, разбира се, без рез. И той излиза вече. Да, чакай, ти не си ми го взе случайно. Не съм. Аз съм хиля хора. Да, имам... О, майко, диамантка! Едай! Не, следващия път ще трябва да се храна. Така, да видим къде ми са меча, не е тук. Също ще разрибъв тим. Майка. Ето ми го. Така че гледай сега хора какъв гаф ще направя аз. Тук ще са всички неща тук, нали? И ще напълна цялото това с стъкленици с вода. И ще направя някой тролбате, да му е гадно, че ме е убил. Не бе, не че сте стъкленици ще. Абе, нали, до нас знаеш колко пясък има, може да направя още 2 стека поне. Ама, че ни действай колко по-добре се пали с ябълки. Не искам. Айде пикек си изпечели добре това. Не, сега ти ще ходим да си напълним малко стъкленици с вода. Извинявай, че ми лагва така просто. И аз не мога. Да, спрял съм, защо? Чакай да провериш. Добре, напълнихме се. Останахме още 12 стъкленици. Ще оставя тук при лодките. Опа, трябва ми още една само. Още една. О май гад, това падна. Сега отиваме на... Спаун! Спаун! Майкото! И сега, дами и господа, време е да излезнем на бойното меле. В описанието може да сложа линк към неговия канал и клип. Така че може да изгледате и неговите клипове, ако той има канал, разбира се. Не, педрас. И вие че изчил малко по-смотано, но съм малко болен. Диамантка! Майко! Бързо на ПВП-то има диамантка, която ще рипне с това. Къде, педраса? Ще ти еба мамата. Леле, тази диамантка ти даде като гъменчета в меч. Килата. Стъклениците ми! Елате тук при батко. Това е каменен меч. От тук има някаква глава.
ще го кажа неговото видеоклипче. И за моят канал, разбира се. Да, може, ако искате, посети моя канал, аз снимам на Майнкрафт, Гарио, само. Аз снимам само на Мъта и на Майнкрафт, защото те са ми най-интересни. Майнкрафт. Да. И така. Така, и да ви кажа, ако се интересували много от CSGO, аз мога да ви бил да не. CS не струва! Да, само да ти играш CSGO. Не им го казвай, ще ме намразят. Аз ще го. Така че за феновете на Майнкрафт, Мъта и такива работи, нали, пишете ми, ще изтегля, ще ви покажа какво е и така. И аз мога под него, ако клипа събере 20 лайка. Ой, аз изтегля мътта. Аз поне ако имам един абонат или най-много два да речеме, ще свалям някакви други, ще си сваля някакви други игри. Може и... Мога да направя, ако съберем 20 лайка от абоната ми, Мгм. мога да направя giveaway на Майнкрафт. Така че аз вече имам едно клипче, разбира се, на моя канал. Просто напишете Hella Drift Play, ще има пак долу в описанието. Напишете Hella Drift Play, ще ви Hella Drift Play епизод 1. И там съм направил 5-минутно клипче, нали, за такова, как си направите дрифт кола в Hella Drift Play. Натискате английското Б. И то, нали, там излизат някакви работи. Гледайте моите клипче, записвайте и ви пожелавам хубаво дрифтене с моите настройки, ако съм ви помогнал. Кристияне, Кристияне, ти цъкаш мата, бе. Значи първо... Yes! И аз в мен имам една-две, някъде към 10 имам в мене. Ти само две ли ми взе, бе? Пей. Пияница. Не, напила се, пияница. Да, но сега ще гледате какви си дам скромни, не. Те по-несмислено, но пазим айтеми, взимаме сега играем тук без цел. Найде надолу да се мре. Защото, о май фрикинг гайс бак и тия чофът да би да ме. Той аз имам CSGO, обаче тя е така, а не CSGO, ми CS старата. Да. Без никакви модове, такива работи. В къде се забутах и аз? What the fuck, не мога да пиша вече. О май гад, диамантка, бегай ти! Така че сега, да видим какви ларпове има. Ей. Значи, о, има ларп футбол, бате. Я го видим какво е. Ларп, и така, това ще е сега. Сега ще на него за малко, докато започне ивента. И до след малко. чай от мен. Аз то ще снимам, де. И добре. И ще именно... О, сус! Ела човек на ларп футбол, човек, тук има някакво сушче. Накуда? Ларп футбол! И тук има някакво сушче, обаче не иска, бега от мен и не иска да го убия. Това е топката, бе! Але... Не, това там е ЦСК, бате, дай вкараме гол на ЦСК, че не струват, бате. ЦСК. Ако някой от ЦСК, извинете ме, обаче... Да. По дяволите къде съм? Питявай, не може да убиеш, това тук е survival. Я, искаш... Бата, искаш ли тъпа до мен? Тук некъв ме телепортна некъде си. Ай, фък! Вземи стъклениците.
Да. Опа, чакай са. Значи Варп... Искаш човек да се преместиме на Варп парцели. Това е, нали, да съберем там на... Ние за лайфа цели по принцип може да се започне с приема късно. Ми да. Аз ще добавя, нали? Аз мисля, че това там е креатив. Сега ще го видя. Не. Какво, биха ли тебе? Не, хвърлих се, почнах да прескоча. Идиот. О, бати готината къща, човек. Еба шит. Човек, ела да виж каква е готина. Ако някой се чуди кой е той моят текстчър пак, това е Котерия Крафт. О, това е да. Мен ме кефи, за другите не знам, мен ме кефи пък. Ето това тук са лад парцели, може да пообикаляме малко. Да видим какви са парцелите. Да, survival е. Това тук е на админа, разбира се. Админа е сървъра? Не бе, да, парцела на админа. Админа да а не парцела на админа. Ето да, това е всъщност салар парцели и така. Тук може да отваряме вратите, дори на другите. А тук сигурно е момиче. Съндъците не можеме. Много тъпо. И ако ви малко слушам това тук, където обикаляме, може да превъртите. Аз сега мисля ходя малко да в някоя мина. Чакай. Ауто. О, човек, вече имам парцел. Ало? Вече имам парцел. Сега ще добавя. Ох, майка ти. Стига да си има 2 сърца, бе. Аз мисля, искаш ли сега тук да си преместиме къщата на парцелите? Бати тъп. Какво? Искаш да си преместиме къщата на парцелите, че тук е по-безопасно. Какво? Защото мисля, че не съм направил хубаво леса за това. Ока, да не тормозиме хората. И така че хора, моля ви се, абонирайте за моят канал, за да мога да го търся, да търся само клипчетата. Моля ви се, абонирайте се и цъкнете, нали, лайк. Ако искате, напишете някой коментар, ако не ви мързи. Да видя какво мислите за моите клипчета, дали са скучни или забавни. Стойно ще напишете забавни, това съм сигурен. Така че ще видим какво са написали. И това от мене. Хайде, чао. Ти няма ли кажеш чао, бе? Добре, чао. Хайде, чао, до другия път.